ни казали по какъв начин Music Export офисите работят в Великобритания? Каква е ролята на държавата, но това са други конкретни въпроси, които ще уточним след това. Как се финансират и какви хора членуват в тях? Това бяха по-скоро 5 въпроса в един. Моето име е Шейн. Ние сме на практика експортни офис за Канада в Обединеното кралство. Другите държави, като Швейцария, Дания, имат такива офиси като част от своето Министерство на културата. Ние нямаме такъв офис. Ние сме една асоциация. Нашата роля е да се отнасяме към музиката като към продукт, както човек би се отнесъл към водата или към друг продукт. Мисля, че това е един основен продукт на културата, който е свързан с продавач и купувач. В Канада ние трябва по принцип да потвърдим своята идентичност прямо нашите фантастични съседи в Северна Америка. През последните 20 години големи суми публични средства в Канада са били отделени за това да се произвежда канадска музика. Ние имаме определени разпоредби, които казват, че определена част от музиката, която се пуска по радиото, трябва да бъде канадска и това е с още по-голяма сила валидно за Квебек. Моята работа е да работя с канадски компании, с техните продукти, това биха били изпълнителите, и да им предоставя най-добрите бизнес възможности в Европа. Това какво означава? Означава, че ние блокираме много фестивали в Европа. Експорт се осъществява в нашия случай двупосочно. Не само ние изнасяме музикални продукти от Канада, но и насърчаваме хората да представят своята музика в Канада. Ние имаме една канадска група, която в момента работи тук. Ние се занимаваме с нещата, свързани с данъци, с имиграционните власти за тези хора. Някои дори сме техни психотерапевти. И ние също така трябва да бъдем много реалистични в своята работа, защото всяка група иска да излезе извън страната си, но знаем, че има някои неща, на които тези групи трябва да отговарят, за да могат да излезат извън нашата страна. Трябва да имат, например, пиар, публицисти и така нататък, за да могат да отидат в определена държава. Нашата работа е да се занимаваме с тези проверки. Половината от нашата работа е промоция, половината от нашата работа е логистика. Не знам дали това на вас ви звучи смислено. Казаха няколко въпроси, които на мен ми хрумнаха. Аз съм сигурна, че и на колегите също им се върти в главата с това как е регулирано количеството музика в радиостанциите. Съм сигурна, че тук ще има много неща, които да ни кажете и които да ви попитаме. И за този basic checklist, тук пък музикантите биха били изключително заинтригувани да разберат колко е basic. Да поговорим за пари. През 1971 правителството на Канада трябва да има между 35 и 40% от съдържанието по радиостанциите трябва да бъде с канадски произход. В Квебек това е 55 до 60%. За съжаление, понякога можем да покрием тези изисквания само с 6 имена. Знам, че повечето от вас знаят кои са тези имена. Как се набират средствата за тези офиси? Имаме един голям фонд, канадски музикален фонд. Така е прекръстен в момента. Имаме горе-долу 27 милиона канадски долара на година в този фонд.
Малко над половината се дава на една организация, която се казва Factor. Това е по принцип нашата асоциация, която има за цел да помага на звукозаписните изпълнители в Канада. Мисля, че има 14 програми, свързани с различни типове грантове за турнета, за звукозаписни неща и така нататък. Моята работа е по-различна, аз не работя с Factor. Нека си поговорим за тази група, която ще свири до вечера. Те имаха нужда от пари, за да стигнат до България. Те подадоха молба в Factor и получиха финансиране за 35% от своите разходи. Ние имаме 10 провинции и територии в Канада. Всяка от тези територии има правителство, което иска да промотира своята територия. И във всеки един от тези региони има финансиране, което може да поискате. И всъщност те получиха още допълнително финансиране от своята провинция, за да стигнат до тук. Те направиха турне в Германия, сега идват в България. По какъв начин се финансира моя офис и моята служба? Това е една дълга история. Ние се получаваме финансиране от Канадския музикален фонд. Получаваме определена сума пари за всички наши оперативни разходи. Това е свързано с работата, която правим пред правителството на Канада, защото ние лобираме за по-силни закони по отношение на авторските права. И след това имаме пари по проекти за това как да изнасяме канадската музика. И аз всъщност взимам пари от тези всички фондове и покривам оперативните си разходи. Понякога получавам повече пари, отколкото ни трябва в Канада. Ако не изхарчиш парите, повече не ти дават. Така че всеки път, когато правителството ни дава пари, ние ги харчим. Ако не ги харчим, на тях не им харесва, малко е смешно наистина. Така че това, което правим е, събираме различни части от различни проекти и ги използваме, за да покриваме други проекти. И това всъщност ми даде възможност да дойда тук. Нямаме фонд, който казва пътуване до България. Това не съществува в Канада. Ние гледаме само на някои конкретни възможности, като възможности за експорт. И е много трудно да им предложим нови възможности. Например, 5 години ни отнема да работим усилено по даден проект, дадено събитие, за да разберат те, че то съществува. Така че аз пренасочих пари от друг проект към моето идване към България и това е начинът, по който работи за нас. Обаче има голяма разлика по начин, по който аз се финансирам и начинът, по който се финансират групите. Сега вече бюджетите са разделени. Те не могат да минат през баните, не могат да минат през фонда, те трябва да минат през Factor. Има някой, който следи всичко тези неща, човек трябва да се пази всички касови бележки и трябва да се следва стриктно счетоводство. Ако по някакъв начин нещата се прецакат, вече нямате достъп до парите. И същото е при мен. Аз трябва да предавам всички касови бележки, дадено с отчет на нашето правителство. Изпращам ги по имейла тези отчети. Има доста неща, доста бумащина свързана с това. Но ние се отнасяме сериозно към работата си и отговорно, защото това са парите на данъкоплатците. Защото аз трябва да докажа това, което правя пред данъкоплатците, защо хората ми плащат да дойдат до България. Трябва да им покажа защо това е важно.